И какво става, хора? Аз съм Zaivax и днес ще ви кажа 7 факта за играта Fortnite. Ако не знаехте поне един от тези, трябва да се абонирате с камбанката, за да следите мен и канала ми. Така, първият факт е, че Fortnite съществува от векове и стартира през 2011 година. Вторият факт е, че Battle Royale бил експеримент. Той първоначално бил експеримент, но станал толкова популярен, че сега е една от основните характеристики на играта. Колко би ви липсвал Battle Royale, ако го нямаше? Трети факт е, че играта има много препратки към филми, герои и танци от реалния свят. Реферираните филми и герои включват Thanos, Avengers и Scrubs. Колко сте забелязали? Четвъртият факт е, че Fortnite е в училищната програма. Клас в Охайо, САЩ се отзаложи с учителя си, че ако техният твит получи достатъчно харесвания, той ще трябва да поставя въпроси за Fortnite на изпита им. И го направиха. И пети факт е, че бургерът Fortnite Tour съществува в реалния живот. През 2018 година в пустинята Мохаве се появи гигантски модел на бургер Дур. Никой не знае защо се появи там. Не се опитвайте обаче да го ядете. Шестият факт е, че Fortnite е направен от Epic Games, които също правят игри като Bulletstorm, Gears of War и Paragon. Играете ли някои от тези други страхотни игри? И седмият факт, който е последният, е, че много знаменитости играят в Fortnite. Знаменитости като Дрейк, Джо Джонас, Фин Wolfhard от Stranger Things и Chance the Rapper са големи фенове. А вие знаехте ли някои от тези интересни факти за Fortnite? Защото ако не, се абонирайте за канала ми.